Добър ден от нас BG Properties Invest с ново предложение. Двустаен апартамент в добре поддържан комплекс. Това е коридора. На вашето внимание е банята, която е с вана. Достатъчно просторна баня. Преминаваме в другото помещение. Добре аранжиран холно пространство, комбинирано с трапезария. Съответно, може да видите, кухнята е добре оборудвана. Преминаваме в следващото помещение. Кокетна спалня, много удовлетворяваща на тихо място. Балконът е с ратанови мебели, достатъчно просторен. Може да го ползвате за обяд, за почивка. Определено хубав апартамент. Хубав ден от нас и ново настроение, до нови срещи!